Здравейте, мили мои, добре дошли. Сега ще видим човекът, който обичате. Той иска да разговаря с вас. Какво иска да ви каже? Моля, изслушайте това видео до края, защото може да има много неща, които да резонират за вас и вашата половинка или вашия любовен интерес. Да видим. Какво иска да ви каже той или тя точно в този момент? Да. Вие сте неговата огнена жена. Тук имаме човек с огнена зодия, лъв, стрелец, овен. Вие сте огнената жена на този човек. Тук доста женска енергия. Има респект от вас. Гледа ви отстрани в момента. Наблюдава ви в социални мрежи и на живо. Чуди се как да постъпи този човек. Има някакви тук пречки в момента. Има някаква дилема. Той знае, че вие отдавате максимума към него. Всичко давате за този човек. Много се раздавате. Вижда чувствата във вас, емоциите във вас. Да видим. Иска да ви каже този човек, че иска една промяна в живота си да направи. При някой от вас този човек е обвързан в момента, дали в семейни взаимоотношения или пък може да е в някакви по-такива други отношения, но този човек просто е в много трудна ситуация и иска да прекрати някакви брачни или по-такива отношения, по-сериозни с някакъв друг човек. Иска раздяла да направи. Тук може би това гледане обаче ще бъде за по-малка аудитория от хора, така че приемайте си това, което е за вас. Има проблеми този човек, стресиране този човек там, където се намира, в неговия дом, в неговата компания в момента. На избор е този човек, иска да си тръгне от някъде, иска да избяга от някаква ситуация, която не му харесва. Иска да бъде с вас и да бъде щастлив. Обича ви този човек, определено вие сте жената за него. Много ви ревнува, изключително много. Не може да спи този човек, има главоболия, проблеми с съня. Била сте понякога малко по-строга с него, малко по-враждебна. Някакви събития, които по не негова вина са се случили в живота му. Тези събития също са ви отдалечили. Но този човек ви вижда като много специален човек за него. Като слънцето сте за този човек. Просто може всичко да е наред, казва си той. Може да бъдем заедно, можем да правим толкова много неща заедно. Иска ви този човек, обича ви този човек. Изключително силни емоции изпитва към вас. Да, ето, много големи чувства. Дилема как да постъпи този човек тук. Има, чуди се, двуми се какво да прави. Не му харесват тук много неща в живота му в момента. Без вас нищо не е същото. Да видим как иска да постъпи обаче той към вас. Какво иска да каже. Има планове да осъществи контакт с вас. Иска тук да направи голяма крачка към вас. Иска събиране с вас. Взима решения този човек до 10. 10 седмици, 10 месеца, 10-та календарна дата. Иска да има с вас отношения, които да бъдат в сериозност. В момента какво прави? В момента този човек изчаква да дойде подходящото време. Пази в тайна вашата връзка и изчаква.